Здравейте! Отново. Аз съм Цецка Богданова, в момента се намирам в Горник. Стиснах нещо, че направих друг клип, за права нов. Затова сега слизаме. Колко съм добра! Хопа! Сега влизаме вътре. Аз ще мина ето тук. Батки, не мога минеш там, дай се прави. Вижте тук какво е хубаво. Тук е... Това е брат ми, кажи здравей. Така, знаете, че този клип ще стане малко по-дълъг. В момента се намирам в Горник. Ето тук съм виждала катерички. Но нещо май вече ги няма. Заради катеричките. Виждате ли ги? Вижте майка ми. Помахай на камерата. Хайде де. Сега отиваме в ето тази там къща. Както знаете, днес ще се събираме в братовчетка ми. Ще бъде в 4, май нещо този твърд беше, аз ще отида малко по-късно. Тук е... хора, пристигнахме. Не, чакай по-бързо. Пристигнахме вече при баба ми. Не, вече е добър ден. Вижте, това е цялото ми сместо, тук са събрали. И за това, ако ви е харесал клипът, дайте една палча нагоре. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, споделяйте в Facebook и в другите страници. А сега довиждане от мен. Бай!